Каква е целта на реформата в службите, говори експертът по сигурност Славчо Велков. Добър вечер и добре дошли, господин Велков. Добър Защо вечер. Се правят тези промени в законите? Ами аз ще започна с това, че те още не се правят. Но имат намерение да бъдат гласувани. За промяна на законите. И аз дори съм учуден, че това Народно събрание занимава с този въпрос. Тъй като това е от изключителна важност за националната система за сигурност на Република България и предвид на факта, че сигурността не е нищо друго, освен защита, политика защита на националния интерес. Това, което наблюдаваме в момента и опитите за така наречената реформа, някои наричат преструктуриране на службите, се извършва от хора, които са лаици в тази област. Това е характерно за този парламент, между другото, за разлика от някои предишни Какви парламенти. Какви рискове крие според вас тази реформа? Огромни рискове крие, тъй като в момента това го искат хора, които са изявени политици и търсят само единствено политически дивиденд от това. С каква цел тогава се прави? Прави се с цел да бъдат овладяни ръководствата на службите, да бъде внушено, че ръководителите, новите ръководители трябва да бъдат лоялни на тези, които са ги назначили и по този начин да ги политизират. А трябва да кажем, че към момента с много усилия от приемането на отделните закони за Държавна агенция разузнаване, за военното разузнаване, Държавна агенция национална сигурност, той беше най-първия, се направиха някои, бих казал, доста сполучливи опити в някои от структурите почти напълно тези служби да бъдат деполитизирани и най-вече департизирани. Департизирани. И да заработят нормално. Вижте само какви са доводите на тези хора. Знаете, вижте, искаше се оставката на председателя на ДАНС. Да. Ето, казвам, защото се намесва в политическия процес. Не е действал, адекватно, да кажем, на онази, която те определят като заплаха от шпионски действия, в случая конкретно с Руската църква. Добре, веднага, ако ние по това изверваме ефективността на службите, колко човека са изгонили, и същия този председател, господин Тончев, той участва в изгонването на 70-те руски служители от посолство. Значи той би трябвало ерго да е шампион по изгонване и би трябвало да го наградат и нещо друго. Твърди понеже се, че предполагам... след за ръката на Кирил Петков. Това го казаха тук на вашето място от Има такъв народ, депутати. Да. Предполагам, ще ме питате и за Руската църква. Това искам да ви попитам. Според мен този казус не бива и да го разискваме. Той е свършен, той е ясен. Опитаха се и тук да се вземат политически решения. Въпросът вече е решен, но относно от тези, които бяха експулсирани. Трябваше ли да бъдат разпитани тук от съд? Ами, вижте сега, това е решение дали трябва да бъдат разпитани. Според мен превантивната работа е друга в случая. За тези хора или за този така наречения... Архимандрит Васиян Змеев. Архимандрит Васиян или Змеев, да. Се знаеше много добре, от българското контраразузнаване по линия на сътрудничеството с тогавашното на Република Македония, сега Република Северна Македония, защо той е експулсиран от Македония. Тоест, при идването му тук просто трябваше да му бъде отказана виза да влезе в държавата. Не ето го решението на въпроса. Само, че кой беше председател на ДАНС тогава, не сегашния. И тук не издържа това, което го искат хора, които, както ви казах... В две думи ДАНС знае ли за неговата работа? Кога? 2018 година, когато възможно... идва да работи в България. Да, това, точно това е въпросът ми. Защо тогава го прибраха тук и не му отказаха да влезе в държавата, след като се е занимава с такава дейност на територията на съседна държава? Ето това трябва да ги питаме тези, които сега искат в кавички да реформират службите. 5 години той работи и води богослуженията в Руската църква. Да, само че те бяха експулсирани без да бъдат показани доказателства, не така. А за да ги експулсират, трябва ли да има достатъчно адекватни доказателства? Ами, как работи ДАНС в този да има случай? Не, тук трябва да знаем добре, че ДАНС е изпълнителя в случая.
Тук не се ли търсят доказателства от службите? Налице са опити за политическа поръчка отново и отново и отново. Това е един опит и за църковен разкол, и за вбиване на клин между двете църкви, но нека да не го коментираме, защото той не е толкова важен. Аз пак искам да кажа още един път. Ако този човек не беше допуснат тук, тогавашният шеф на ДАНС, тогава беше господин Димитър Георгиев, щеше да знае, че си е свършил работата, а не да бъде упрекван сегашния. Значи ние, образно казано, сме пуснали вълка в кошарата и сега питаме овчара, абе защо са издавани толкова и толкова овце? Образно казано. Така че нека да го оставиме. Според мен по-важен е другия въпрос. За реформата този в службите? Стремеш да кой да назначава шефовете на служби? Опитват се да урежат правомощията, значи, на президента Радев. Тук става въпрос за промени в Конституцията, които да променят начина и правомощията по назначаване на шефовете на служби, и точно в това направление са подготвените проекти за изменение на законите. Които, казвате, ще политизират службите. Даже се опитват да ни внушават, че виждате ли, службите не са реформирани и затова ние не сме в Шенген. Защото са пробити от руски агенти. Така, това го чуваме от години. Това сме го случили с пробивите. Сега искам да ви кажа съвсем отговорно. Още един път ще го подчертая. Хората, които в момента се занимават с това в парламента, нямат хал-хабер понятие от работа на службите. Нека да бъдем, особено от разузнаване, военно разузнаване, външно-политическо и така нататък. Аз съм горд, че съм работил за българското разузнаване и съм изпълнявал отговорни задачи в защита на национални интереси. Мога да ви кажа, че моето виждане е, че външното разузнаване в момента, нашето външно разузнаване, нито е пробито, нито не е нереформирано. Напротив, то работи както трябва. Сега, друг е въпросът какво искат тези господа, как искат да го направят и защо не споменават те до този момент нито едно име за ръководство на новото ръководство на служба. Ще ви кажа защо. Защото това са хора около тях, твърде възможно и политици да са, и хора от парламента. Вече има един такъв случай с човек, който беше назначен на отговорна позиция в ДАНС. Нали? След това се породиха протести, да припомним. И най-вероятно тези промени ще срещнат подкрепа в самата сглобка не, а противодействие. Защото онзи ден господин Борисов недвусмислено заяви. Нали? Не е време сега за реформа в службите. Не само, че. Напротив, аз бих казал, че сега с тези промени в геополитическата среда, в глобалната среда за сигурност, трябва да се създават нови структури за разузнаване, не да се обединяват както някои. То май тази идея не е залегнала сега в промените. Такава слава Богу, получаваме за сливането на ДАР и военното разузнаване. Значи сега, когато света е в огромна икономическа надпревара, бум на високите технологии, би трябвало да се отива към нови способи дори за разузнаване. И тези, които ни внушават, че видите ли, БНД била една служба. Нищо подобно, да ви кажа. Имам опит от горещите точки, ще ви кажа, че германското войсково разузнаване в горещите точки има перфектни източници на информация от щатни служители и работи много добре и си върши работата. Американското на Съединените американски щати, там има 17 водещи служби за сигурност и всички са отделно. Нека да кажем и нещо много важно. Партньорите към настоящия момент признават, че работят добре с нашите служби. Аз не съм тръгнал да защитавам, нали, шефовете на служби. Говорим за структурата. Той, военният министър, беше против това сливане, да припомним. И така, че тези, които ни казват, виждате ли, аз няма да ни приемат в Шенген, защото не са ни реформирани служби. Напротив, основната причина, знаем каква е за неприемането ни в Шенген. Миграционният проблем и корупцията. Виждате, затварят се вътрешни граници в Шенген. Така че нека да бъдем ясни, да бъдем точни и да им кажем на тези дами и господа, някои от тях са дами, долу ръцете от разузнаването от службите, тъй като вие не разбирате
от тази материя. Когато аз бях заместник председател на Комисията за контрол на службите и член на Комисията по отбрана, там имаше 7-8 души генерали. Имаше и ръководители, които са били на служби, оперативни работници. Сега всичко е отредник надолу. Няма капацитет ли за тези промени? Разбира се, че няма капацитет. Но ето и Борисов и Певски казаха, няма сега да се реформират службите по този начин. Тагарев също каза, няма да сливаме дари военното разузнаване. Разбира се, че няма. Няма как да го извадим военното разузнаване. Разбира се, че няма да се случи. Вие как мислите, че има там едно предложение, да кажем НСО, като служба за сигурност, да остане във възможностите за назначаване от президента, но пак с условие. Но има и нещо друго. Военното разузнаване има принципал, министъра на отбраната. То също е към изпълнителната власт. Да, за това ви цитирах. И сега в момента не президента ръководи службите, ръководи ги пак изпълнителната власт. Нали, Министерски съвет има съвет по сигурност. Нали, има министър-председател. Нали, има инспектори, държавен инспектор в службите, да кажем Държавна агенция разузнаване, което осъществява връзката с Министерски съвет. Така че от какво се безпокоят те? Ами ако утре, да кажем, или след 3-4 години президента е техен човек, ще се окаже, че са урязали правомощията на своя. И може би тогава да направят други промени, господин Велков. Сигурно, сигурно, ако имат тая възможност. Ако ние избирателите... Финални думи. Така че това напрежение сега е като напрежението по местните избори. Аз идвам от село Славовица, община Септември. Там започна битката с удари под пояс. Благодаря ви за този разговор. Ми те първо ще гледаме такава битка, вероятно. Славчо Велков пред Тъдения тунер. Така се разделяме до утре точно в 19.20. Вие останете с програмата на телевизия България УНР.